Здравейте! Къде се намираме? Много се радвам да ви посрещна пред сграда Кенар. Намираме се улица Сливница и булевард Димитър Петков. Сградата се казва Кенар. Модерна сграда в урбанизирана среда. Харесвана сграда. В момента... Какво разполага самата сграда? Какво има в нея? В сградата има основно двустайни и тристайни жилища, два мезонета и малко четиристайни. Като две трети от двустайните жилища са продадени. Сградата разполага с около 90 някои апартамента, над 30-40 вече сме продали. Основно двустайни, но все още разполагаме с такива. Двустайните с каква квадратура са? Двустайните са с от 50 квадрата до към 68. А тристайните? Тристайните започват от 80 и стигат до 110. Виждам, че главен изпълнител е Pipe Systems. Главен изпълнител е Pipe Systems, доказан строител и инвеститор с много сгради зад гърба си. Отоплението как е решено? Отоплението е ТЕЦ с изводи за климатици. Кога ще започне строителството? Сградата започва строителството в рамките на между 2 и 3 седмици. Изпълнението е средно 24 месеца, както при повечето, но тук се надявам, че ще изпреваряме срока. Ще бъдат много приятно изненадани нашите клиенти. Между 15 и 20 дни ще има излята плоча. Чудесно. Това за специалистите говори достатъчно показателно.